Аз съм първо сура. И после... Да го тук шум. Не сте срам. Почнах си какво? Никой не съм си говорил стига. Дали се говорил. Като бех на 19 години си говори. Това фъртето къде го бих на морето. Нека го пръснам, че това е, за да се помислим. Питам, ако биш и цигари. И запад ще села да запине, а не дам сутика за цигари. Тук ма пуши цигари, да не даш пари за цигари. Я го то. Кой го? Това е го то скоро. Я, ако обичаш, отбори това. Я отбори това. Точно ти ги взема. Едно Ферари цвят червена. И червени цигари. Едно за теб, едно за мен. Значи крушето. Крушето ми. И не съм бил тъп. Пожелал съм го от бащина. Не на гърба и на куро. А баща крушето, а? Като се покаже на ринго, да вият да стаса за пръст. А не съм го направил, го направи на гърба и на куро, мало. Преди го Дай си го направиш на куро това. Какво? Сраме да ви взем куро и една куро да шивно. Май, това не ма ги показваш. Не ги показвай това. И ще ви взем куро да ви изкарваме. Куро пише няма милост. Нямам петока и мъхи. Ели са, няма. Ти си не ме вършителе. Това ли ще я знам? Знаеш колко път си го водил? Я го вику, соби му парища. Я като ги смак. Аз знам, че си го водил. Ти не ми обясняваш. Ти не знаеш, една кура ви твое. Като го знакам. Абе, и твърз долу гащите. Ебек на това на горите. И една виждам хубава връзка са карти. Отидо карти и една кура ви твое. И се фирма века, и като го знакам на тази тяло, като ви завики, като ви змах. Що вика? Това не е луд, бе. Това си да ми смат. Той вика, вика, това ние го обръщам вика и нищо. Жена отвънка и гледа една бабешка, бил сме посреди, къде дига бабешки. Аз съм една тепичка на години. И бабешката вика,